Добър вечер, хора. Даже добра нощ. Значи бях замесила едно хубаво тесто, без мая, с вместо мая пепел от печката с оцет. И по ред причини това тесто от вчера престоя в фурничката на раховица, май така, до тази вечер. Аз викам, какво да го правя, пък няма как да го изпека. Викам, я да пробвам аз тук едни питки. И сложих аз тигана на жарта. Къде е тук? Жарта с една решетка малко от хладилник и в тигана, и се получиха едни страхотни питки като на баба. Малко са тъмнички заради пепелта, но пък са уникални. Все едно с мая си ги правил и най-интересно, че тестото не се къса. То си разтегля, раздърпа. Ма колкото искаш, толкова мога го раздърпаш. Нашите баби не случайно са ползвали тая пепел и не такива за червенички на балончета. Сега ще си хапна. Верно, нямам сиренце, ма сме родийка и с нещо друго, може и с сладколет съм правила. Така че пробвайте, преоткривайте старото, древното, там е нашето здраве. Обичам ви, българи!